Здравей, аз съм Кристин, фармацевт и днес ще ти покажа един много ефективен продукт срещу акне, който съчетава в себе си 4 ключови съставки. На първо място ниацинамид, известен още като витамин В3. Той успокоява кожата, намалява зачервяванията и регулира производството на себум. След това имаме каолин, вид глина, която нежно почиства порите, абсорбира излишния себум и матира кожата. Цинковият оксид е мощен противовъзпалителен агент. Помага при раздразнения и подпомага заздравяването на кожата. И не на последно място, Сепиконтрол А5. Това е иновативна съставка, която контролира лъщенето, намалява несъвършенствата и предотвратява появата на нови пъпки. И така, ако търсите цялостно решение за намаляване на несъвършенствата и контрол на омазняването, това е продукт, който си заслужава вниманието. Попитайте за него в вашата аптека или поръчайте от сайта на Shimani BG.